Дигитален хъб за биологични земеделски стопанства. Това е нова платформа, в която фермерите ще имат достъп до актуална нормативна база, практически решения и споделен опит. А още в първата фаза в проекта ще се включат самите производители. Те ще отворят стопанствата си за демонстрации по биоземеделие и ще посочат реалните предизвикателства, които да бъдат отразени със съответната информация в платформата. По този начин хъбът ще се изгражда заедно с фермерите, за да бъде практичен инструмент в ежедневната им работа. Създаването на един такъв хъб би улеснило земеделските стопани да намират информация, нормативната уредба, която разбира се е страшно важна при тях, защото подлежат на сертифициране, на редовен контрол от страна на сертифициращите органи. В момента провеждаме различни срещи с земеделски стопани, за да представим идеята. Срещаме много добро разбиране от тяхна страна, особено тия, които в момента са започнали да се занимават с биологично производство и са в преход към биологично производство. Намираме се в село Липница, област Враца. Аз съм Мирослав Найденов, земеделски производител. Отглеждам овце и приветствам идеята за биологичното животновъдство. Затова се включих още на първия етап. Разчитам, че повече колеги ще се включат в тази нелека дейност. Трябва да имаме достъп до повече и по-достоверна информация, защото не е толкова лесно в тази насока биологичното животновъдство. Водещ партньор на проекта е Националната овцевъдна и козевъдна асоциация, най-голямата браншова животновъдна организация за дребни преживни животни, в която членуват над 2500 земеделски стопани. Научен партньор е Тракийския университет Стара Загора. Университетът разполага с опитни експерти в областта на животновъдството, ветеринарната медицина и биологичното производство. Университетът ще има ангажимент да проследи икономическия ефект от биоиновациите в стопанствата.